Здравейте, аз съм Мартин Прошев от 11-ти Б клас и това е моят проект по математика. Избраната от мен задача е от учебното помагало за ученици от гимназията на доктор Лъчезар Томов. И самата задача се казва Брат и сестра хвърлят монета и е от задачите на Кордемски. Значи условието е, брат и сестра пътували с кола и хвърли монета при всяко пътуване, за да видят кой ще кара това пътуване. И един ден сестрата предложила да се въведат нови условия, защото смятала, че по този начин тя на нея ще се падат по-често моментите, в които да кара колата. Тези условия били следните. Значи братът трябвало да продължава да хвърля една монета, но сестрата започнала да хвърля две. И ако на сестрата се падне повече пъти тура, отколкото на него му се пада тура, тя печели и тя ще кара. Брат се съгласил, изпълнили са новите условия, но сестрата не сядала на волана повече пъти, отколкото отпреди. Защо? Защо не е сядала? Така ще видим защо. Първоначалните възможности на сестрата са колкото на брата, но заради новите условия те не са две ези тура. Те стават 4, защото са две монети. И така общите комбинации на хвърленията им ще стават общо 8. 2 по 4 е равно на 8, общо 8. Всяко едно хвърляне ще го наричам събитие. И ще отбелязваме падането на ези и на тура на монетата с Е и с Т съответно. И в тази таблица можем да видим събитията за брата, за сестрата, разликата в броя тури и кой накрая излиза победител при това събитие. При първото събитие, ако братът хвърли ези и сестрата и с двете монети хвърли и се падне ези, разликата в броя тури е 0. Както вече бяхме казали, сестрата казва, че ако тя хвърли повече тури от брата, то при нея тя ще спечели, но този път тя не хвърля повече тури, а следователно братът печели. Ако братът хвърли ези и сестрата хвърли с едната монета ези, с другата тура, разликата в турите е една тура и сестрата печели. По същия начин може да го... същото е на третия ред. С малката разлика, че в този случай сестрата хвърля с първата си монета тура, с втората ези. И разликата в броя тури е една, при което отново сестрата печели. И при четвърто мятане на брата с ези, на сестрата остава да метне с двете монети и с двете да оцели тура. При това разликата в броя тури е 2 и сестрата печели, защото има два пъти повече тури, отколкото братът. Обаче, ако братът метне монетата и му се падне тура, а сестрата метне нейните две монети и се паднат и в двете случаи ези, тогава разликата в броя тури е минус 1, братът има повече тури и той печели. В това събитие. При второто събитие, ако братът метне тура, ако сестрата метне с едната монета ези и с другата тура, разликата в броя тури отново е 0, тя няма повече тури от брат. Следователно, братът печели. Същото и с предпоследната редичка, по същия начин, с малкото изключение, че в този случай сестрата мята монета и в първия случай се пада тура в първата монета, в втората е ези. Отново, разликата в броя тури е 0 и победителят е братът. На последното е, че можем да видим, ако на всички се паднат тури, ако на брат се падне тура и на сестрата се паднат две тури, тогава разликата в броя тури е 1 за сестрата и сестрата ще кара и ще излезе като победител. И сега може да забележим, че в 4-те от 8 случая сестрата печели само 4, т.е. половината, което значи, че отново разликата е 50 на 50, 4 от 8, т.е. половината. И не е имало кой знае какво значение за това, че тя е избрала две монети, а той е бил една, защото можем да видим, че брат печели 1, 2, 3, 4 от събитията и сестрата също печели 4, половината. Надявам се това обяснение да ви е помогнало и искам да ви благодаря за отделеното внимание.